Здравейте на всички! Аз се казвам Илия Илчев и днес ще презентираме наш ексклузивен обект в централната градска част на новият Несебър, а именно къща, която е на калкан с паркомясто и с самостоятелен двор. Така, започваме. Това тук така пред нас е предната част на дворът, като е видно, че тук има паркоместо за един автомобил. Спокойно може да се постави стоянка за велосипеди, има достатъчно място, дворът е широк и просторен, така че дори по-голям джип може също да се паркира без проблем. Така. Тук вляво от нас имаме санитарен възел за гости. Тази ниша тук пред нас може спокойно да се използва като перално или сушилно помещение или като складово помещение за съхранение на препарати, стирки, прахосмокачка и така нататък. Просто споделям с зрителите като идея. Тук на долният етаж имаме просторна, широка и светла трапезария с кухненски кът, който е отделен ето там. Това е, да го кажа така, по немски стил, тъй като холът и трапезарията са отделени, не са в едно, и това е доста често срещано сред други клиенти, които сме имали, германци, в Германия също, когато съм живял аз и така нататък. Доста е функционално. На някои хора им допада, на други не, но на този обект е така. Тук излизаме в задната част на къщата, където е продължението на дворът. Това е като английско дворче. Много е приятно, уединено е, спокойно е, особено през зимата е още по-спокойно. Тук плюсът е, че през пролетния и летния сезон всичко това тук около нас е озеленено и получаваме усещането, че все едно се намираме в гориста местност, в подножието на някоя планина, а същевременно ние се намираме в центъра на града, което е доста добре. Тук може да се сложат градинска мебел, има изход към горичката. Пред нас никога няма да се застрои, тъй като това са защитени зони, дюни, които са защитени от държавата и няма как да изникне строеж или да се закрие тази красива гледка. Тук има възможност тази част да се избие и да се оголеми трапезарията, като се затвори до тук така. Казвам каква възможност има, просто давам като идея, с цел по-добре да може да се представи в главата на клиента. Абсолютно всичко функционира и работи. Къщата няма гипсокартони, стомано-бетонова конструкция, има АК-16, като къщата е строяна около 2002-2003 година. Тук имаме като складово помещение още едно. Имаме точно под стълбите, е доста така интересно обособена нишата. Това тук се използва като складово помещение и тук е сервизно помещение. Моля само да покажем. Сервизно помещение, където тук имаме бойлерно помещение, пералня. Водоподаването и канализацията са централни. Тук плюсът е, че имаме възвратна клапа. Т.е. ако случайно стане някаква авария, наводнение, водата няма да се върне обратно. Тук сме с възвратна клапа. Имаме и прозорец за естествена вентилация на самото бойлерно сервизно помещение. Така, затваряме тук и загасяме. Продължаваме нагоре. Къщата разполага с 3 спални, като всяка спалня има самостоятелен санитарен възел, подходящ е както за лично ползване, така и за инвестиция. Също така през летния туристически сезон се отдава под наем много добре, хората я търсят и всички гости, които са
нощували тук до момента, всички са много доволни и имаме само положителни отзиви. Така, това тук е частта, която аз наричам хол. Тук е място за спокойствие, за отдих, за уединение, като това го отделя от трапезарията. Има възможност при евентуално закупуване от по-голямо семейство, ако не желаят това пространство да остане като хол, има възможност да се обособи още един санитарен възел, като се затвори от тук така, понеже от тази част минават тръбите за водоподаването и мръсната канализация. Така че това също може да се превърне в санитарен възел и тази част може да се превърне в, да кажем, голяма просторна хубава спалня. Тук имаме излаз и на терасата, като държа да отбележа, че тази част сочи изцяло на юг. Тук имаме две изложения. Юг и север. Спокоен район, тих район. Комшиите са предимно семейства. Няма някакви хотели около нас или да е шумно или проблемни хора. По-подбрано общество е. Така, това беше до сега за холът. Продължаваме още по-нагоре. Тук срещу нас срещаме първата спалня, която е с стандартни размери, доста добре позиционирана, функционална е. Всяка стая има климатик, макар и да не е нов, но има климатик. Изцяло отоплението е на електричество. Тук може да се покаже санитарния възел. Всяка една спалня има излаз и изход на терасата. Тази страна, може да покажем само, тази страна се пада северна страна. Тук гледаме към градската част и към съседните сгради, но все пак предимство е, че имаме и балкон. Сега продължаваме нагоре към следващата спалня, или както аз я наричам, родителска спалня. Това за мен лично е най-хубавата спалня, защото е южна, просторна е, голяма е, таваните са високи, отново имаме санитарен възел самостоятелен и тук имаме и по-голяма тераса, която също е южна. Тоест това гарантира, че дори през зимата без допълнително отопление отново ще има топлина и светлина в вашата зона за отдих, за спокойствие и за релакс. Санитарният възел е като другите. Така, сега продължаваме да видим третата спалня. Третата спалня като разположение, тя е абсолютно еднотипна с първата. Отново имаме северна страна, самостоятелен санитарен възел и излаз на балкона. Така. Като тук просто се намираме на по-високо. Държа да отбележа, че тук се намираме в непосредствена близост до всичко необходимо. Детска площадка, детска градина, супермаркет. Училището ни е на 4 минути пеша, буквално, автобусни спирки. Цялата необходима инфраструктура е в непосредствена близост. Също така, пред сградата имаме свободно паркиране. Тоест, ако имате още един автомобил, имате възможност да го спрете, да паркирате където е свободно. Говори се, че евентуално за предстоящия сезон ще направят разчертани места и може да си вземете абонамент от общината, но това е непотвърдена информация. Нали? Така че просто споделям
нещо интересно и пикантно с вас. Така, продължаваме сега. Пред мен в дясната страна се намира и санитарния възел, може да държа да подчертая, че къщата не се нуждае от фрапантни основни ремонти. Всичко функционира, има самостоятелна партида към енергото. Електричеството е на битова тарифа, 12 евроцента на киловатт час. Има също така партида към ВИК, самостоятелна. Абсолютно всички данъци, местни такси и данъци за битови отпадъци, абсолютно всичко е платено. Няма тежести или разни ипотеки, възбрани и така нататък. Къщата се продава в това състояние, както се вижда на видеото и както е на снимките в самата обява. Понеже това е старо строителство, така да го кажа, тук квадратите са реални. Квадратите по документи, квадратурата площта е 150 квадратни метра, като в това не влизат стени, тераси, коридори и така нататък. Тук нямаме общи части. Също така това е самостоятелна къща, няма и такса поддръжка. Тук собствеността си е изцяло за човекът, който дойде да я закупи. Няма да дели двор с съсед и така нататък. Сега ще покажем след малко и къде се намира училището, детската градина, плажът, супермаркетите и цялата необходима инфраструктура за един пълноценен живот. Така че моля, останете до края. Така, в момента шофираме в централната част на града и сега ще ви покажа по тази част. Тук има фризьорски салони, застрахователни бюра, книжарница. Вдясно от нас се намира община Несебър и кметството на Несебър. Тук имаме цветарски магазини. Там имаме кафене, бар с фитнес и хотел. На 20 метра от нас се намират спедиторски офиси на Еконт и на Спиди, така че всичко необходимо е в непосредствена близост. Тук имаме плод и зеленчук. Това е детската градина. Сега ще вдигнем дрон и ще я покажем от високо. Това тук е фермерски пазар, а в дясно от нас имаме детска площадка, която е за общо ползване, без ограничен достъп, разбира се, за всички майки, деца на средна възраст и така нататък. В момента се намираме в южния централен градски парк на град Несебър, а именно това е южния парк. Има доста пейки, фитнес уреди на открито, 3 детски площадки, място, където човек може да седне да се любова, защото се открива страхотна гледка към цялото море. Долу в долната част на парка имаме още една детска площадка. Имаме и лостове за хората, които обичат така наречения стрейт фитнес с успоредки. И това цялото нещо е свободно за общо ползване, безплатно, изцяло безплатно. И тук доста често през годината се организират събития като отдаване на почет към конкретни личности в историята, Ден на детето, 24 май, празника на българската писменост и така нататък. Така че това е голямо удобство. Има просторни и широки пешеходни зони, велоалеи и така нататък. Мултифункционален парк.
В момента се намираме пред СУ Средно училище Любен Каравелов. Тук това училище е за деца от 1 до 12 клас. То е най-голямото с капацитет и обем на работа и качествени преподаватели в цялата община. Също така смея да твърдя лично, понеже и аз съм го завършил, това училище е в топ 3 в цяла Бургаска област. И тук децата са от 1 до 12 клас, има деца от всякакъв произход, предстои разширяване на самото училище, там има общински паркинг, цялата атмосфера, всичко е спокойно, сигурно и образованието е качествено и това нещо се намира на 4 минути пешеходно разстояние от къщата, която ви показах. Сега сме се запътили към южния централен плаж на град Несебър, който е буквално на 5 минути пеша от самата входна врата на къщата. Сега ще ви го покажем. Това тук е централният южен плаж на новата част на град Несебър. След малко ще вдигнем дрон и ще може да го видите от високо. Ивицата е доста голяма, продължава чак от носа Кротиря и стига до Южния парк.